И така, нашата машина е готова, работи, тестваме я, направихме даже определени тестове на за тестовете. Ще поговорим след малко, може би гроздава ще поговори за тестовете. От мен това, аз съм много доволен от а, а, компютъра, а, начин по който стана това, което се получи като крайен продукт видяхте в началото какво беше ето как трябва да изглежда по принцип една добре направена машина дизайна много ми харесва защото котията е на две нива има е първо ниво и второ ниво постарахме се с кейбл менеджмента макар че тази кутия не поддържа cable менеджмент просто е open case а, cube case което няма, а, няма възможност за криене на кабели но с това, с което сме разполагали, мисля, че се получи чудесно. Какво ви кажа, зеленото на мен много ми харесва, клиента искаше си неон грин да сложиме, на мен също зеленото доста ми харесва, че има 2,490-ки. Не, че е фен най-вероятно на видео, просто му върши работа тия карти със сигурност. Относно водата стана доста добре, искахме тази помпа да седи от горната страна. Uh, по принцип, клиента, както ни беше донесъл машината, помпата беше тук отпред, резервуара беше хванат, тук нямаше вентилатори, беше хванат uh, отпред вертикално ето този резервуар, при което, uh, така като огледах машината, ших, че искам тук да е свободно. Uh, защо да е свободно? Защото винаги тук може нещо допълнително да се сложи, да се монтира, изглежда доста по-изчистено uh, на едно ниво водата при проблем може да се открие много по-лесно, защото когато идват тръби надолу, по-сложно е, а, не изглежда толкова клин. Така че, първоначално, мислехме къде да, да поставим а, помпата с гроздан. Крайна сметка, предложих Хейшел да използваме и шини за, а, за радиатор това са нейки нишинички, където се монтират резервуари с тях. Може и помпа да се монтира на тях, естествено. Може да ги използва така както прецените. И викам, хей, що да не ги монтираме тук? Той вика, дай да пробваме. А, видяхме, че имаме тук, ето ги тези дубки, които са си направени фабрично от производителя. Но се наложи просто да пробием една допълнителна дубка, понеже не съвпадаха, за да, ги, за да я на определеното разстояние от резервуара, където ме устроиваше. За да се получи добре тръбите и сложихме и казахме, хей, много яко ще седи. Хайде, позиционираме и легнал хоризонтален резервуара и всъщност стана много събрано, много готино. Много пространство остана в котията. Може да се правят всякакви модификации, може да слага тук фигурки, мигурки каквото искате, това може да си сложи. Искаше ми се, ето това тук да го затвориме с една от 3D принтер, един капак да направим на 3D принтер и това нещо тук да го затворим или съответно поне тази част от кабеляците да не се вижда. Само, че не време и а, принтера на бате Янко, който ни прави а, тези капаци в момента е в бокса, така се каже, сервизира го нещо, не е окей. Okay. Пак клиента не може да чака да му е забавим още много машината. Говорим за времето цялото това нещо ни отне седмица, толкова фулкото. А, бяхме обещали, че ще го, на, ще го, направим компютъра. Не срещнахме определени затруднения, които супер много да ни затрудниха. Просто и след като монтирахме помпата тук и резервуара, просто идеята дойде от само себе си. Наложи се да разгубим всичко, когато компютъра беше доставен. А, аз обясних и по-рано. Всичко Махнахме от кутията, имахме имаше нужда от почистване, сериозно почистване. Трябваше все пак да свалим а, а брича, а, който свързва VRM-ите с а, CPU блока. Палихме и CPU блока, да видим как е монтиран, а, паста добре ли е сложена, всичко стегнато ли е. Оказва се, че фитингите не бяха стегнати. А, сменихме пастата, стегнахме фитингите. Така се прави, когато някой ни донесе нещо, което е вече готово. И от вас се очаква да предоставите качество и да гарантирате за тази машина. И просто сме задължение да разглобим всичко, за да видим как е направена, как е му. Т.е. трябва да започнем от начало. Няма друг начин иначе, защото а, така ние не знаем какво е правил клиента, как го е направил. Моето мнение е, че се е справил много добре с монтажа, защото пристигна с монтиран мост. Картите бяха също с монтиран блок. С картите се е справил абсолютно чудесно. Всичко беше... Направено правилно, но и там трябваше да всичко да се свали, картите да се проверят, трябваше да се надуят, а, да ви има изпускали някъде блока. Преди да напълним, знаете, трябва всичко. А, преди да напълните една водна система, трябва всичко да проверите. Трябва да я надуете а, с а, помпа с въздух. Да се уверите, да оставите да поседи, да се уверите, че а, няма да изплюе някоя тръба от фитинг, защото това с компресационни фитинги. HDC-та случва се от време на време, да не е влязал, да не е добре трапата в фитинга, оплътнението да не е добро, да е под напрежение а, и в крайна сметка вие да го надуете и след а, да тествате 5 минути, дали няма а, да изпусне въздух някъде, но всъщност след 10 минути да гръмне тая трапа, пък вие сте тествали само 5, така че оставете го, а, това е моя съвет, ако си правите вие или ще си тествате ваше оставетело да поседи. Но при нас мина процедурата, не мръдна стрелката на помпата, което е супер. В крайна сметка идеята е да не ликва и да не тече. Всичките тръби са подсигурени с вътрешни капачки, защото наистина водата става гореща и не искаме тръбите да се дефектират. Знаете PTG тръбите, който не знае, от високата температура, понеже фитинг е компресационен, тук има усилие, а, стиска го и след време а, просто тръбата от а, високата температура се мачка и в крайна сметка изплюва в даден момент. Тук при нас няма как да стане това нещо, защото сме сложили такива а, пластмасови оплътнения се вътре се слагат. Точно е тук накрая, са те не се виждат, много добре са направени. А, те влизат вътре в самия фитинг. Няма как да разберете, че са там ги има. Като цяло съм доволен. Добавихме в последствие двата 200 мм. вентилатора, защото имаше шатки, много вентилатори, които изкарват, но нямаше вентилатори, които карват. Терминал тейк лево 20 е стъклена кутия и като цяло, въздушният поток не е кой знак. Отпред не е меш, да, има някакво разстояние между стъклото и вентилаторите, но не е кой знае кой. Това по-добро решение от това да има два 200 мм. не виждам Uh, правят изключително добър въздушен поток. Да не казвам, че са ногто, вечни са и така нататък. Но изглежда супер найс пред като се погледне. Да, не са светещи. Но това няма никакво значение, върши да върши работа. Сега тук при монтажа на вентилаторите също имахме затруднения. Сега като говорихме за тях, има изрезки, но нека не са недомислени са, защото отгоре пък минават и кабелите за IOT на котията. И всъщност, когато сложите един вентилатор, трябва да го подигнете долния нагоре и а, горния не близ. А, затова тук съм наложи гроза да направя още малко модификации, които са направо изглеждат фабрики. Няма как да разберете, че има такива модификации. Но че, след модификациите, двата вентилатора застанаха абсолютно красни. Дори да се свалят и да се сложат други вентилатори, това по никакъв начин не нарушава вида и естетиката на, на самата котия. Но пък с двата вентилатора вече имаме много добър въздушен поток, защото сега като е затворим, а, много добър, колкото за котията на термалтек, нали. Това трябва да се има в предвид, защото сега като е затворим, градусите ще се повишат. А тези 40-90-ки са горещи. Горещи и лакоми, така че създават наистина доста хит, доста горещина, а за мен е това е най-правилното решение, когато имате 2,40-90 да ги приводните. Просто нямате друг избор. Много са горещи. Дори в тази огромна кутия, те най-вероятно са работили на въздух. Така че клиентът е видял, че температурите са брутални. Тук е ставало, ей, нали, зимата може да му е било добре да го топли. Но най-вероятно, честотите са падали и температурите са били високи и вътре е ставало ужасна жега, а нагрява и самия процесор. <към> Той най-вероятно е бил на някакво IO, нямам идея. Така че 2490 ки ще ви трябва да. Това е машина, която ще с пари. Нека си има в предвид. Това не е геймърска машина. А, защото тези карти не поддържат SLI. SLI технологията е дет. Мъртва е. Няма никакъв смисъл за гейминг да слагате 2490-ки, но тези работят, трябва да да се използват. Бриджа е единственото решение, за а, това дъно, което е CrossHair 8 а, формула, допълнително се повишава а, температурата на водата и от VRM-ите, защото това е 59-50H. Отключен е да, в BIOS да дърпа максимално ватове, така че той се загрява, а, но като цяло всичко е на вода. CPU-то, VRM-ите на дъното и двете карти са на вода. 480-ки радиатори са абсолютно задължителни, а, като в нашия вариант най-тенките радиатори са. Серията а, може би, може би казвам, щеше ще да е хубаво да се една идея по-дебели серията, но най-вероятно нямаше да влезат. А, заради височината на блоковете, кабелите. Просто няма много, много, разстояние да се свалят. Най-вероятно вентилатори ще да опират в, в кабелите или съответно в видеокарти. За пушкова конфигурация в тази котия, забравете, няма как да стане, защото голяма е, огромна е, тумбаста е, но си не е сметната, че вие през 2023 година точно в тази котия правите 4090, два броя с 2480. Котията е по-старичка. За онова си време са били други видеокартите, други са били нещата, но иначе предвидена е. Не е супер дърта котията, не са не е при 10 години, но като цяло няма много разстояние отгоре за монтаж на по-обемисти радиатори, което за мен е недостатък. На котията, но няма как всичко да е перфект в случая. 1600 ватовия курсар му се взима здравето, така се каже. За първи път виждам нормална такава конфигурация, не говоря за машина за майнинг, купане или каквото идея, а да се натоварва такъв вид захранване на максимум. Че да не кажа, че Гроздан успя и да го изключи на няколко пъти, но той ще поговори за тестовете, защо се изключва, какви са товарите, каква е консумацията. Интересно е наистина. За нормална работа няма да има такъв проблем. Тук го говорим за отваряне да синтетики. Сега няма да говоря за тестовете, защото Гроздан ще поговори и ще е в, отделно, в отделно видео за самите тестове на машина. Сега някой от вас ще забележа, че като дизайн фитингите са с различен цвят. Така е. А, използвали сме фитинги, които са ни предоставени изцяло от клиента защото машината дойде до някъде правена, той се опитва да прави нещо, купил си е фитинги, добре си ги е купил, останали са му малко фитинги отгоре, използвахме всичките бляк никел или черен никел фитинги, за да се опитваме да отнеквим визията, но всъщност крановете бяха два, едни и същи, но те са тин титан. И просто няма как са тин титан и никела със съвсем различен цвят, а, на места се наложи да ползваме и наши фитинги, които са черни, защото на този етап просто нямаме ни черен никел за да лъдне Всичко, но на... в крайна сметка не мисля, че е чак такъв проблем. Мисля, че машината си има своята уникална визия. Просто за хората, които казват, е, не сте сложили еднакъв цвят фитинги? Не сме сложили, защото клиента ни е предоставил такива фитинги, ние сме добавили наши, не всичко държим на склад. Просто в момента и ние нямахме а, фитингите, които сме добавили, най-вече 45 градуса и 90 градуса в а, черен никел. Всичко може да се поръча, разбира се, но са чак две седмици. А, искахме да направим машината да е максимално а, бързо готова за работа, защото тя трябва да работи. А, ще я караме ние а, на клиента, защото това нещо по куриер не може да се пренесе. Вентилаторите са, освен тези и кейските, които са всичко друго, е ноктова клиента си имаше редюкчета, има един редюкс горе и един редюкс долу, но от другата страна на кейса. Няма да я завъртам, защото те живятски много и не, не мисля, че е удачно в момента да я завъртам. Та, кейло менеджментът се получи окей okay за тази котия, попитали всичко да е прибрано. А, то не е толкова за въздушен поток, нали, колкото за, за визия. Но все пак а, не може всичко да се покрие точно в тази котия. Тук няма пак казвам, ние искахме да сложиме, но тук няма капак. И тук е стъкло. Тоест, стъклото е притъмнено, което е хубаво, но въпреки всичко, а, отново се виждат част от нещата. Но пък като се сложи стъклото, то е така притъмнено, опушено, визията става още по-фенска, още по-яка. Не мисля, че има нещо, което мога да добавя друго. А, имахме малко предизвикателство с ленките. Те отново са предоставени от клиента Б. Тези ленти, като повечето ленти, нещо са на Daisy Chain, кутията е прекалено широка, не са мислени да се монтират едната от другата страна, едната от ляво, другата от ясно. Измислени се монтират едната отгоре, другата отстрани. В една нормална котия няма да ги монтирате отзад, където е кейбл менеджер, ще ги монтирате отпред. Но нашата котия няма отляво-дясно, от има цялото е едно. Тоест тук е едно, там е едно и няма как да, да ги монтираме една до друга, за да се получи по-готина визия. Но въпреки всичко, идват един разклонител, грозда измисли място. Как да ги натъкме тия кабелите? Хем да седи красиво, хем тук да не стърчат кабели. А, и мисля, че много добре стана. Сега не всичко е супер прибрано, пак казвам. Спецификацията на кутията е така. Но въпреки всичко, ги сложихме, защото имаше идеи да не ги слагам аз твърдо кахна на трябва да трябва да измислим някакъв начин да ги сложим. И той го измисли. Няма да е възможно нещо, разбира се, но има неща, които отнемат време. Като цяло машина стана бързо, стана много добре, работи изключително добре. Положихме на няколко стрес теста с друсане, защото това нещо трябва да се а, придвижи някакси до клиента. А, ще го закараме с PCB от мобила. Така се разбрахме последно и мисля, че това е даже е най-добрият вариант. А, защото въпреки че може и той да дойде от тук да си го вземе, реши, че е по-добре ние да му го закараме цяло. Защото то не е само да дойде да го вземеш, трябва да знаеш как да го пренесеш. Тук въобще не говоря за куриери или такива неща. Повечето машини, такива машини, ние ги караме до клиентите в цяла България, защото а, просто това нещо трудно се пренася. Има си специфика на пренасяне на транспорт. И а, макар че сме пращали компютъри до Ирландия, той не беше на, на къста вода. А къста водата си има своите изисквания за пренос. Защото не е готино да си вземе компютъра клиента и да видиш всичко е на ждреп. Нали? Са, колкото и всичко да е стегнато, куриерите в България, да, куриерите в България са изключителни майстори в това да чупат дори невъзможни неща как го правят, нямам абсолютно никаква идея. И съм убеден, че те са чупили съвсем-съвсем по-здрави неща от водния компютър. Камо ли това? Не знам. Не знам как ги пренасят, как ги хвърлят, как друса, какви дубки, кой ги вози, с какво окачване е тази кола, обаче вътре всичко става на дармандан. Затова по-добре ние си го закараме. Подбора на компоненти е добър. Харесва ми схранването, дъното, видеокартите. Подбрал си и клиента много добре. Частите на ясна с нещата. 128 рам. А, на G.Skill подбрал си нещата. Разбира. Което е супер. Това ни улеснява от и нас. Въпреки всичко, ако и вие искате воден компютър или се опитате вие да си направите, което е похвално, но не успявате да се справите, ние в ПСБ може да ви помогнем с целият процес, сгубяване, конфигуриране, консултация, изпълнение, продукт. Така че пишете ни, свържете се с нас, имаме социални мрежи в разглед, а снимките на другите билдове, които сме правили, отзивите на клиентите, свържете се с нас и ние ще направим всичко възможно да ви помогнем. Няма какво повече да допълна за машинката, всичко се получи чудесно, всичко е предвидено, само да кажа за дисковете отзад, ето тук, на тези трейловете, кабелите са изведени, готови са за монтаж на или 2,5 или 3,5, каквото иска клиента, може да си сложи всичко, е изведено, не е нужно нищо да прави. Садите са там, така че само book and play. Супер е машинката, много добре, тежи, стъклена е, зелена е, мощна е. Кейф. Аз бях някак PC от PCB за мен беше удоволствие да ви представя и да ви представя тази много яка машина.